Понеже соларната инсталация може да работи от две страни, може да работи и самосиндикално, и на грид. Отгоре има трафче за лунички, което обръща на 12 волта. И понеже не искам да си хабя батерията в момента, съм пуснал генератора, ето го отвънка, с кабел вместо на лития, защото искам да си правя пуканки в микроволновата и да си стопля храната, а да не си хабя от батерията и да ми дропва, понеже ще направя 2-3 пакета пуканки. И реших да я вържа наобратно, а къщата се захранва с ето този кабел, който влиза в един от разклонителите. Тук съм си избрал, който захранва цялата къща посредством